Здравейте, приятели! Както по-рано ви обещахме, днес ще ви представим нашето първо ревю на автомобил, а именно новото BMW 8 серия. Смятаме, че това е наистина един подходящ автомобил за пилотен проект. Но преди да започнем с него, искам да ви върна малко назад, за да видим откъде почва историята на този велик модел на марката BMW. През 1989 година на автосалона във Франкфурт е представена BMW 8 серия, позната на повечето от вас като BMW E31. BMW 8 серия се явява продължение на най-дълго произвеждания модел на марката BMW, а именно E24 или 6 серия. За повечето от вас е позната като акулата. Автомобилът сам по себе си е изключително брутален. Само си представете през 1989 година как би изглеждала една такава кола на улицата. Тази лоша форма отпред, нисък автомобил с изключително голяма мощност, вдигащи се фарове, за пръв път интегрирани колани в седалките и много куп други технологични чудеса за времето си. В интериора на автомобила откриваме доста електроника, като електрически седалки с памет, подгряване на предните седалки, системи за сигурност като DSC и EDC, двузонов климатроник, темпомат за скорост и електрически волан. Под капака на този автомобил се крие един истински смел войн. V12, 5.4, 326 конски сили и много емоция. Но стига сме говорили за миналото, нека се върнем в настоящето и да обърнем внимание на екземпляра, заради когото снимаме днескашното видео. BMW 840 Diesel X-Drive. Един прекрасен автомобил, който имахме щастието да покараме, да огледаме, да поснимаме и се надявам да успеем да предадем нашата емоция на вас, да добиете представа за тази прекрасна кола. Както вече споменахме, BMW 8 серия винаги е бил пионер в технологиите. Не е различно и в днешно време. В новата осмица откриваме доста технологии, които за пръв път виждаме, които BMW интегрира пилотно, може би изцяло в автомобилостроенето. И поне за бранда BMW със сигурност някои от екстрите за пръв път са приложени. На пръв поглед какво откриваме? Изцяло новата технология на лазерни фарове на BMW с технология за следене на насрещно движещите се коли и позволява опцията да карате дори на дълги, без да заслепявате насрещно движещия се. Може би някои от вас са обърнали внимание на изключително големите бъбреци, които според някои са прекалено големи, според мен също, но необходимостта от въздух може би на този дизелов двигател с две турбини е голяма, затова така са преценили от BMW. Нашият автомобил е оборудван с цвят Барселона Блау Металик, който е от новата гама на BMW, за пръв път се появява при този модел. Ще видим по-късно интериора, който също е индивидуален. Отзад откриваме една наистина агресивна задница. Новите стопове на BMW, които са доста по-тънки в сравнение с досегашните модели, бих казал и доста по-елегантни. Имаме лек димиран цвят на мигача и на задната светлина, което ги прави още по-приглушени и хубави. Друг детайл отзад, който виждаме и ни прави впечатление, несъмнено са огромните бленди на ауспуховата система. Те са с доста по-голям диаметър от истинската ауспухова тръба, но все пак
тук в случая гонят визия, не гонят чак толкова функционалност. Нещото, което наистина ми направи впечатление и което е различно от останалите автомобили, е камерата за обратно виждане. Камерата не просто гледа назад, а завива в зависимост от това на коя страна сме завъртяли волана. Наистина е удобна екстра и може да се каже, че е полезна. Не е просто някаква камера, която не върши много работа. Багажника, естествено електрически, има вместимост 420 литра. Напълно окей за една кола с две врати. Можете да си отидете съвсем спокойно на море и да си сложите два сака или един по-голям куфар. Какво се крие под предния капак? Един добре познат 6-цилиндров агрегат на BMW. В случая имаме две турбини, 320 коня, 680 Нм, достижими при едва 1750 оборота в минута. Това ще ви позволи да изпреварите някой друг тир, без да се затруднявате много. Може би повечето от вас вече забелязаха, че колата е наистина голяма. Дължината на автомобила е почти 4,50, а широчината почти 2 метра, което си е един наистина голям, луксозен, спортен автомобил. Може би това е била целта на BMW, да направят нещо хем голямо, хем тежко, хем спортно, хем с две врати. Ще видим дали им се е получило след малко. Вече сме вътре, можем да направим едно пробно шофиране. Първото нещо, което ми прави впечатление е вакуума на вратите, който е изключително дискретен. Може и да не се ползва, в смисъл ако затворите по-силно вратата, тя ще се затвори, все едно няма вакуум. Палим автомобила, волана слиза до нивото на желано от водача автоматично. Имаме колани с Shevo VM, които са допълнителна опция. Какво ни прави впечатление веднага като седнем зад волана? Доста леко управление има колата. Нетипично за BMW, волана е доста лек. Очаквате по-трудно въртящ се волан от кола, която тежи почти 2 тона. Но благодарение на електрическата рейка може би е наистина доста по-лекичко. Волана като на новото BMW M5, същото оформление. Знакчето на M, тъй като имаме M пакет в случая. Доста комфортна возия има в интерес на истината колата. Направи ни впечатление при спортно каране, че наистина седи доста стабилно в завоите. В случая имаме M спортен диференциал, който управлява задния мост колела. В случай на маневриране, т.е. при по-бавна скорост, задните колела завиват в обратна на предните и по този начин автомобила става по-маневрен. Когато карате бързо, задните колела завиват в посока на предните колела и това ви позволява да се задържите по-сигурно на пътя в странично ускорение, в завой, при линейно ускорение, дори ако речете, системата 4x4 работи безупречно. Почти не може да ви се случи вариант, при който да ви светнат системите при пребуксуване, при потегляне, разбира се, на нормален път. Да, определено се усеща въртящия момент. Наличен още при 1750 оборота. 680 Нм си казват думата. Конските сили се достигат малко над 4000 оборота, но все пак тук важен е въртящия момент. Това е дизелов автомобил.
Мислехме да пропуснем, но ще споменем, че и той има колонки, които да правят звука малко на бензин, което не е много секси в днешно време. Често се среща при дизеловите автомобили. Но пък честно казано, на никой няма да му се иска да кара такъв автомобил и да връмчи като дизел. Просто тази кола изглежда по съвсем различен начин и задължава, определено задължава звука, който излиза отзад, да бъде внушаващ. В момента караме на комфорт режим. Колата вози доста меко, доста приятно. Твърдо е, леко, но стегнато. В никакъв случай не е дискомфортна, не напряга с поведението си върху пътя. Съвсем лесно може да бъде използвана за автомобил всекидневен. Може да се кара и зимата, за всички, които ще кажат, че BMW не върви зимата. Тук ще разочароваме любителите на задно предаване, защото този автомобил се предлага само единствено с 4x4 система и само единствено с автоматични скорости. Когато пуснем на спорт, волана веднага го усещаме твърд. Променя се и графиката на дисплея отпред, става по-спортен. Променя се подсветката. По-директен става автомобила, отварят се клапите на генерацията, почва да се чува повече двигателя. Като за автомобил, който харчи 7,5 градско, мисля, че доста прилично се представя колата. Определено новия интериор на BMW ми допада. Изглежда луксозно. Може би единственият минус, който откривам на пръв поглед, лично за мен, разбира се, на други може повече да им допадне, са тези черни елементи, които остават пръсти върху тях, личат си прашинките, но пък наистина седи по-елегантно, така, по-изчистено. Автомобилът има система за следене на предната кола, съответно спазване на определена дистанция. Също така автомобила следи лентата за движение, но може би я следи до толкова, доколкото има маркировка, тъй като на доста места в България маркировката липсва. По-добре е да си държиме волана с две ръце и да разчитаме на себе си. Наистина доста технологично чудо е автомобила. Има изцяло нова система за паркиране, асистент за паркиране плюс се казва, който работи, движейки се успоредно на колоната отдясно, в която вие спаркирали автомобили. Трябва да се движите до 35 км в час, тъй като системата не работи с по-висока скорост. Единственото, което трябва да направите, е да активирате. Тя разпознава местата, които са достатъчно големи. Когато системата разпознае такова място, тя ви сигнализира на екрана в средата и единственото нещо, което трябва вие да направите, е да дадете десен мигач. След което колата поема в свои ръце управлението и паркирането. Колата разполага с птичи поглед, камери отпред, ето ги. Когато се показвате от някоя пряка и не може да видите колите, които са на главната улица, натискате и колата показва вместо вас. А при паркиране имате птичи поглед отгоре, имате и задна камера, която ето вижте как се върти, както вече ви казахме, спрямо това на къде е завъртян волана. Наистина е доста удобно. Нещо много дребно, но прави впечатление. Паркинг асистента, ето го, който сега, ако има вдясно от нас спрели автомобили на 1,5 м разстояние, колата ще разпознае, че има свободно място, подходящо за нас, и ще може да паркира сама. На какво обръщаме внимание? Надписът Carbon Core на прага, надписът M на прага, естествено имаме го заради M пакета, който разполага този автомобил. Вътре определено цари разточително пространство и лукс. Поне това важи за предните седалки, тъй като отзад място няма. Коженото табло в случая е допълнително, тъй като имаме автомобил с индивидуален салон, цвят тартуфо, кафява кожа и черна кожа по кантовете на седалките. Имаме обличане на вратите в кожа. Имаме Harman Kardon озвучителна система, която е по-ниското ниво за този тип автомобили. По-високото е на Bowers и Wilkins.
която е с цена около 11 000 лева. Доста сериозна сума за музика. Какво друго ни прави впечатление тук? Виждаме изцяло новият Live Cockpit, така наречен, на BMW, с изцяло дигитални инструменти. Имаме режими на каране като Sport, Comfort, Eco Pro и Adaptive, като всеки един режим може да бъде настройван индивидуално според желанията на шофьора. Например, стандарт, плюс или индивидуал. Може да се конфигурира. Ето влизаме. Управление, двигател, трансмисия. Всички тези неща могат да се настройват индивидуално според желанията на шофьора. Има профил на шофиране, който може да се запомни спрямо вашия ключ, с който си отключвате автомобила. И всеки път, когато запалите колата с вашия ключ, тя ще бъде с вашите настройки. Средната конзола изглежда доста добре. Вкарали са в нея едни линейни LED осветления, които могат да се сменят цвета от лилаво през зелено, синьо и какво ли още не. Подлакътника е доста голям. В него също има USB, 12 волтов изход и наистина достатъчно пространство за всякакви неща. Имаме изцяло нов скоростен лост, който е направен от кристали. От BMW твърдят, че скоростният лост се прави на ръка. Вътре можем да видим гравирано 8. Видяхме я, карахме я, возихме се и можем наистина да кажем, че колата е жестока. Да, определено сумата от 198 000 лева за базова такава не е малка. Бихте могли да си купите съвсем спокойно едно Porsche за тези пари. Но какво пък? Ние феновете на BMW сме заклети на марката и определено няма да изневерим на това. За финал можем да направим едно обобщение между двете коли. А именно, че и двете за времето са били изключително революционни, изключително технологични коли. Несъмнено и двете ни харесват. Всеки има право на собствен избор. На всеки по различен начин ще му допаднат и едната и другата. Всяка си има своя чар. Лично на мен, може би, сърцето би ми предпочело стария автомобил, въпреки че разумът би казал винаги новия автомобил. Оставяме изводите на вас. А ако ви е харесало клипчето, не забравяйте да ни подкрепите. Facebook, YouTube, Instagram, всички те са на разположение за вас. Както пожелаете, така да ни подкрепите. Благодаря ви!